Здравейте, второкласници! Днес по математика ще вземем темата Ред на действията. А аз, Ирена Пушкарова, ще бъда вашият учител за този час. Вас ви е познато събирането на повече от две събираеми. Тогава използваме различните свойства на събирането, за да пресметнем по-лесно. Обикновено използваме съдружителното свойство и когато съдружаваме числата, търсим онези числа, чийто сбор ще даде кръгло число. В случая това са 23 и 7. Слагаме скоба. 23 плюс 7 е 30. И към 30, като прибавим 18, можем да пресметнем и на ум, че е 48. Има и друг вариант. Да кажем 50 плюс 22 плюс 8. Тук ще съдружим естествено числата 22 и 8, защото техния сбор ще ни даде кръгло число. И получаваме 50 плюс 30, което е равно на 80. С събирането е лесно. Това ви е познато. Но какво се случва, когато освен събиране има и други действия, като умножение или деление? Това ще разберем в следващата задача. В тази задача имаме правоъгълник с дължина 5 см и широчина 3 см. Трябва да намерим неговата обиколка. Всички знаем как става това. Обиколката е равна на 5 плюс 3 плюс 5 плюс 3. Така, тук мога да съдружа дължината и широчината. И още веднъж дължината и широчината. От действие умножение знаем, че когато нещо се повтаря два пъти, можем да го запишем и по този начин. Два пъти по, отваряме скоба, 5 плюс 3. Това е равно на 2 по 8, което е равно на 16. Или обиколката на нашия правоъгълник е 16 см. В предишната задача беше лесно. В скобите извършваме първо действието и след това извършваме действие умножение. Какво обаче ще стане в следващата задача? В тази задача имаме един равнобедрен триъгълник с дължина на бедрото 4 см и дължина на основата 3 см. Отново трябва да намерим обиколката на фигурата. Това става изключително лесно, познато ви е. Трябва да съберем дължините на страните. Тоест, пишем обиколката е равна на 4 плюс 4 плюс 3. Тук отново можем да използваме умножение, за да пресмятаме по-лесно. Имаме два пъти
по 4. Плюс 3. Ето, че тук отново имаме умножение и събиране, но нямаме скоби. Кое действие да извършим първо? Според правилата на математиката, първото действие, което трябва да се извърши, това е умножение или деление, а едва след това събиране или изваждане. За да ви е по-лесно в началото, докато свикнете, предлагам, като имате такива изрази, просто там, където има умножение и деление, да подчертавате, за да знаете, че трябва да извършите първо това действие. Или продължаваме. 2 по 4, това е 8, плюс 3 е равно на 11. Или отговорът е обиколката е равна на 11 сантиметра. В следващата задача ще ви обърна внимание на някои типични грешки, които допускат второкласниците. Понеже вие сте много изпълнителни, много стриктни деца, като кажем първо се извършват умножението и делението, и какво правите, ще видите в следващата задача. В тази задача 25 минус 20 делено на 5, вече знаем, че първо трябва да извършим действие деление. Подчертаваме го. Обаче каква грешка допускат някои второкласници? Казано им е, че първо трябва да се извърши това действие. И те го извършват. 20 делено на 5, това е 4. И записват първо четворката, а след това записват знака минус и 25. Това е много съществена грешка. В никакъв случай не трябва да правите така. Ако преди действие деление или умножение имате записано число и друго действие, какво трябва да направите? Първо, преписвате числото и знака, т.е. 25 минус 20 делено на 5 е 4 и това е равно на 21. Тази задача ви предлагам да решим заедно, за да повторим, преговорим това, което трябва да знаем. 50 делено на 5 е действието, което извършваме първо, но преписваме числото и знака преди делението. 50 делено на 5, това е 10, или 80 минус 10 е равно на 70. Ето по този начин се решават задачите. Първо умножение и деление, но ако преди тях има число и знак, те се преписват и едва след това извършваме умножението и делението. Надявам се, на всички ви стана ясно. В следващата задача ще упражним това, което учихме току-що. И така, погледнете на дъската. Тук има три примера, в които трябва да упражним това, което научихме току-що. Имаме 6 по 4 плюс 2. Кое действие се извършваше първо, когато имаме събиране и умножение? Първо, умножението. И както ви казах, е добре да го подчертаете, за да не забравяте това. 6 по 4, 24. Плюс 2. Това е равно на 26.
Следваща задача. 20 делено на 5 минус 4. Някой да не вземе да се изкуши да извади от 5 4 и тук да получи 1. Първо делението. 20 делено на 5, това е колко? 4. Минус 4. Това е равно на 0. Следваща задача. 36 делено на 4 плюс 2. Кое действие ще извършим първо? Естествено, делението. Подчертаваме го. 36 делено на 4, това е 9 плюс 2. Това е равно на 11. Това беше. Надявам се разбрахте, че в изрази, в които имаме събиране, изваждане, умножение и деление, първо се извършва умножението и делението и след това събирането и изваждане. Защо всъщност учим реда на действията? Видяхте как геометричните задачи можем да ги решаваме с един числов израз, в който има и събиране, и умножение. Същото нещо може да се прави и в текстовите задачи. Тоест да решаваме текстовите задачи с един числов израз, в който има различни действия. Следващата задача ще покаже на всички как става това. И така, в следващата задача, която е текстова, се казва следното нещо. В сладкарницата госпожа Евтимова имала 18 еклера. Продава на 6 клиенти по 2 еклера. Колко еклера са и останали? Само че тук имаме едно допълнително условие. Запиши решението с числов израз. Как ще стане това? Първоначално е имало 18 еклера. Записваме 18. Госпожа Евтимова продава, което означава, че ще извадим. Използваме действие изваждане. Продала на 6 клиенти по 2 еклера. Това е ясно, че е 6 по 2. И как се решава по-нататък? Преписваме 18 и знака минус, след което извършваме умножението 6 по 2, 12, или 18 минус 12 е равно на 6. Отговор 6 еклера. Тоест, на госпожа Евтимова, след като продава на 6 клиенти по 2 еклера, са и останали 6 еклера. Така, последната задача ще трябва да проверите дали сте запомнили най-важното от днешния урок. Кое действие се извършва първо, дали събирането, изваждането или умножението и делението в един израз без скоби. Имате едно момче и едно момиче, които решават един и същи числов израз. 7 плюс 3 по 8 равно. Погледайте добре кой как е решавал задачата и кажете кой е решил вярно израза. И така, предполагам забелязахте, че момичето се е справило прекрасно, защото първо е преписало седмицата и знака плюс, извършило е действие умножение и едва след това е събрало. Или имаме 7 плюс 24 е равно на 31. Какво обаче е направило момчето? Каква е неговата грешка? Събрало е първо 7 плюс 3, т.е. нарушило е правилото, че първо се извършва умножение и деление и едва след това е умножило. Запомнете,
че това е верният начин за решаване на този тип числови изрази. Първо умножение и деление, след това събиране и изваждане. Това беше за днес, второкласници. Надявам се, запомнихте кое действие се извършва първо в един числов израз с събиране, изваждане, умножение и деление. До скоро!